Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Надявам се съдържанието да ви харесва и ако е така, абонирайте се за канала и цъкнете камбанката, за да получавате известия. А сега да преминем към днешното видео, което е 23 факта за Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед е футболен клуб от град Манчестър в Англия, създаден през 1902 година. Първоначално отборът се казва Нютън Хийт, създаден през 1878 година, като в последствие сменя името си на Манчестър Юнайтед. През 1902 година клубът има финансови затруднения, като има дълг от 2670 паунда, което в днешни пари е около 405 000 паунда. И тогава Джон Хенри Дейвис, който е собственик на пивоварна, поема ръководството на отбора и сменя името от Нютън Хийт на Манчестър Юнайтед. Това е първата емблема на отбора, като тя се променя след преименуването на клуба, а дяволът се появява в емблемата през 40-те години на миналия век. Първоначално отбора играе мачовете си на стадион Банк Стрит, а от 1910 година се мести на новопостроения Олд Трафорд, където играе и до днес. Първият матч на стадион Олд Трафорд се играе на 19 февруари 1910 година в матч срещу Ливърпул, като домакините губят с 4-3 пред 80 000 зрители. По време на Първата световна война стадионът е бомбардиран и бива почти разрушен, поради което Манчестър Юнайтед временно се мести на стадиона на градския си съперник Манчестър Сити. На 6 февруари 1958 година в Мюнхен се случва трагедия, след като самолетът, в който пътува отбора на Манчестър Юнайтед, заедно с поддръжници и журналисти, катастрофира. В катастрофата загиват общо 23 души, като част от тях са и няколко футболисти на Манчестър Юнайтед. Първата си титла на Англия отборът печели през сезон 1907-1908, като тимът е рекордьор по спечелени титли. Те имат цели 20. Манчестър Юнайтед е първия английски отбор печелил требъл. Това се случва през сезон 1998-99, когато печелят Висшата лига, FA Cup и Шампионската лига. 4 футболисти са печелили златната топка, докато са били в отбора. Това са Денис Лоу през 64-та, Боби Чарлтън през 66-та, Джордж Бест през 68-та и Кристиано Роналдо през 2008 година. А 7 футболисти пък са печелили златната обувка на Висшата лига. Това са Денис Вайалет през 60-та, Джордж Бест през 68-та, Дуайт Йорк през 99-та, Руд Ван Нистелрой през 2003-та, Кристиано Роналдо през 2008, Димитър Бербатов през 2011 и Робин Ван Перси през 2013 година. Най-много мачове за Манчестър Юнайтед има легендата на отбора Райан Гигс със своите изумителни 963 мача. А най-много голове за отбора има друга легенда. Това е Уейн Руни със своите 253 гола. Най-скъпият играч в историята на Манчестър Юнайтед е Пол Погба. През 2016 година червените дяволи купуват играча от Ювентус за 105 милиона паунда. Най-голямата победа на Манчестър Юнайтед е срещу отбора на Андерлехт на 26 септември 1956 година в матч за купата на носителите на купи, когато печелят с 10-0. А най-голямата загуба е с 7-0. Отборът губи с такъв резултат на 4 пъти. От Blackburn Rovers през 26-та, от Астън Вила през 30-та година, от Улвърхемптън Wanderers през 31-та и от Ливърпул през 2023 година. Един от най-легендарните треньори на Манчестър Юнайтед е сър Мат Бъсби, който води отбора от 1945 до 1969 година и печели 13 трофея с отбора, като един от тях е и първата шампионска лига в историята на клуба през 1968 година. А най-великият треньор на Манчестър Юнайтед безспорно е сър Алекс Фъргюсън. Шотландецът е треньор на отбора от 1986 до 2013 и печели изумителните 38 трофея. Един от най-големите съперници на Манчестър Юнайтед е градски им съперник Манчестър Сити, но със сигурност най-горещото съперничество на червените дяволи е това с отбора на Ливърпул. Един много популярен момент от историята е времето на Фърги. Когато сър Алекс Фъргюсън водеше отбора, изглеждаше, че мачовете си играят, докато Манчестър Юнайтед вкарат гол. Времето на Фърги е всъщност добавеното време в края на мачовете, в което отбора е вкарал цели 81 гола по времето на съра. Манчестър Юнайтед е един от отборите с най-много фенове по света. Според проучване, направено през 2011 година, отбора има над 650 милиона фенове по целия свят.
Завършваме с факта, че легендарният вратар на Манчестър Юнайтед Едвин Ван дер Сар държи рекорда за най-дълъг период без допуснат гол във Висшата лига, като в периода от 15 ноември 2008 до 4 март 2009 той не допуска гол в цели 1311 минути. Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да направя видео за вашия любим отбор, пишете долу в коментарите. Не забравяйте да се абонирате за канала и цъкнете камбанката, за да получавате известия. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път.